Johnny Williams with Piada over there под коша. И великолепно изпълнение, стил Алиюп. А Джани Уилямс най-после имаше възможност да демонстрира великолепния си отскок, при това в обкръжението на двамата си сънародници Сайлас Майлс и Танака Бърт. Ето такива изпълнения са в състояние да взривят зала Христо Ботев. Веднага обаче чрез Майлс турците възстановиха разликата от 19 точки. Имаше много екстравагантност и при този опит на Джани Уилямс. Безпрян с нарушение от страна на Майлс. Оперирайки с широк кръг от баскетболисти, наставника на гостите Нихат Изич се ориентирал към нарушение, особено срещу по-високите баскетболисти на Левски в подкошието, предвид обстоятелството, че те видимо имат неточен мерник при изпълнение на наказателните удари. Сега Аджани Уилямс ни опроверга с двата си сполучливи шута от зоната на фала. Драган Луковски без прян, непозволено, и югославянинът застава на линията за изпълнение на наказателни удари. Трети фал в сметката на Христо Димитров. В този момент Луковски, както между прочим и Танака Бърт, има 100% успеваемост при изпълнение на фаловете. Тя продължава да бъде такава. Е пропусна и при вторият си опит югославянина. 70 на 51. Това е съотношението до този момент. Точковото съотношение говори красноречиво за превъзходството на гостуващия тим срещу Левски София. А Джани Уилямс получи и атрактивно се опита през Сайлас Майлс да отбележи. Прецизна игра на Любо Минчев в защита. Разширена контратака за сините. Христи Димитров пропуска под самия кош. Разминиха се по една нерезултатна атака баскетболистите от двата отбора. Отново Христи Димитров захапва Драган Луковски. Поактивизира се защитата на столичани в тези минути. Защита 3-2 използва Константин Папазов. Нямаше как наставникът на сините да не поиска прекъсване, след като Фенербахче отново натрупа солиден аванс от 19 точки. През тези минути гостите, които водят победително в резултата, почти не слушат инструкциите на своя наставник Михат Изич. Една от не особено многото добри контратаки на Левски София. Да видим възможност да видим преди малко. Луковски. Този път Тони Дечев е срещу него. Те сполучиха при опита да отбележат три точки баскетболистите на Фенербахче. Това сега не се умя да стори и Любо Минчев. Точковото съотношение се запазва. Луковски, един скрит пас към Асим Парс. Топката ще бъде притежание на гостите. Явява го.
успя ефектно да надиграе Аджани Уилямс. 21 точки е предината на Фенербахче срещу домакините от Левски София. Това е най-голямата предина натрупана до този момент. Георги Младенов, сега Тони Дечев връща надеждите на Левски с прецизна стрелба от зоната за трите точки. Много добър бе заслона на Росен Кеко, благодарение на който Тони Дечев бе освободен. Сега обаче той не успя да се справи в защита с Драган Луковски. Въпреки че основната задача на югославянинът е да канализира действията на своите. По този момент той се отличава и с точният си мерник, какъвто в тази ситуация демонстрира Росен Кеко. Росен Геков е един доста интересен играч. Типа пазъл го използва преди всичко в защита. А Джани Уилямс извършва нарушение срещу Асим Парс. И босненецът ще застане на линията за изпълнение на наказателни удари. Пропуска центъра на гостите, първият си опит. При втората стрелба успя да коригира мерника си. 75 на 56, 19 точки в полза на Фенербахче. Георги Младенов. Любоминчев. Намалява с 2 точки пасива на сините. 75 на 58. Елиогу. Пас получи под коша и изпусна топката. Този път прекъсването е за гостуващия тим. Сега от 17 точки публиката в зала Христо Ботев непрекъснато подканя отбората на Левски. Да заиграе както може. Много, много под възможностите си и демонстрира не само вътрешното първенство. Играят и до този момент сините. Много хитро Любоминчев, виждайки, че срещу себе си има високи 212 см Асим Парс и бра балонната стрелба. Георги Младенов. Дълга бе стрелбата на играещия президент на Левски. И топката е притежание на Фенербахче. Драган Луковски отново срещу него Тони Дечев. Стрелба. Се получи тя. Възможно за контраакция на сините. Тони Дечев, а Джани Уилямс провали се при опита си за изпълнение под самия кош. Начало на последната четвърт от двубоя между съставите на Левски София и Фенербахче. Резултатът е вече 61 на 75, след като Георги Младенов току-що успя да отбележи две точки. 14 точки е пасива на сините.
В заключителните минути на третата четвърт имахме възможност да видим как домакините успяха с по-активна игра в защита да покажат, че имат възможности за прелом. Сега много атрактивно изпълнение на Джани Уилямс. Това изпълнение именно раздвижва духовете по трибуните. Преобразени изглежда в тези начални минути на последната четвърт играчите на Константин Папазов. Успя да овладее под коша Танок Бърт и отново възможност баскетболистите на Левски да ступят предината на Фенербахче. Тя е 13 точки. Георги Младенов опита пас към Тони Дечев. В последния момент играе баскетболист на Фенербахче. Топката ще бъде в полза на нашите шампиони. Ето как през Сайлас Майлс завърши тази контра на Джани Уилямс. Сега нарушението е в полза на баскетболистите на Левски. Трети фаул на Сайлас Майлс. На линията за изпълнение на наказателни удари се подготвя Тони Дечев. Успя при първият си опит шутингарда на сините. Пропусна при втората стрелба. Нова точка на Тони Дечев, който се включи много добре в състава на Левски. Луковски. Добър заслон на Бърт. Видяхте как, когато бъдат притискани баскетболистите на Фенербахче също грешат. Тъй като бе изтекло вече времето за нападение, Мурат Евиолго опита тройка от невъзможна дистанция. 10 точки в повече за гостите. 75-65 тяхна полза. Бърт добре се е освободил от опеката на Бойко Младенов. И нашият център нямаше друга възможност, освен да го спре с цената на нарушение. До този момент Танока Бърт не само, че е най-резултатният баскетболист и от двата отбора, но не е пропуснал при изпълнение на фаулове. За сетен път демонстрира точната си ръка и здрави нерви. Въпреки всичко, намалената преднина на Фенербахче е повод на Нихат Изич да изглежда доста нервен, още повече, че Бърт пропусна при втория си опит. Георги Младенов, видяхте как високо бе излязъл Танока Бърт, за да пази Бойко Младенов. Невероятно е, невероятен кош на Тони Дечев. И предината на Фенербахче е вече само 9 точки. Евлиолго. Отново с цената на нарушение без прян Бърт под коша на сините. Бойко Младенов не е съгласен с отсъждането на Миливоя Йовчич. Тук обаче на повторението се вижда, че наистина Джани Уилямс извърши нарушение. Спречкване на площадката. Кави иначе Тамаха Бърт се подготви за изпълнението на наказателни удари. Левски София, Фенербахче, Истанбул, 67-76. Човек от спортно-техническия щаб на гостите има някакви претенции към съдийската маса. Бърт. Бърт.
Бележ при първия си опит. Не пропуска и при втория. Предината на Фенербахче е вече 11 точки. Въпреки това оживлението и подема в редиците на сините е очевиден. Нарушението бе извършено срещу Любо Минчев. Тони Дечев към Любо Минчев получи под коша Бойко Младенов. Успяха обаче добре да се защитят баскетболистите от Турция. Луковски. Без смяна играе югославският плеймейкер на гостуващия тим. Сега Бърт пропуска под коша и топката ще бъде в полза на Левски. Бойко Младенов, който от престоя си в Белградския партизан добре познава Миливоя Йовчич, продължава диалога с югославския арбитър. А Джани Уилемс, нарушение срещу него, дело на Бърт. Всъщност оказва се, че американският център на сините се задържал повече от 3 секунди в трапеца на гостите. Явяло го. Пореден кош на шутингарда на Фенербахче. Отново комфортна предина от 13 точки в полза на гостуващия тим. Веднага след това обаче с точната си ръка Тони Дечев е свежда до 10. Драган Луковски. Бърт. Явяло го. Винаги, когато са в атака, един от двата центъра, Тамака Бърт или Асим Парс, излиза на върха и по този начин с заслон освобождава своите съотборници. До края на двобоя остават по-малко от 6 минути. Фенербахче води срещу домакините от Левски с 80-70. Едноминутно прекъсване. Трябва да запазят налучкани преди няколко минути ритъм баскетболистите на Левски, ако искат да извършат прелом в тази среща. Предпоставките са на лице, въпреки все още комфортната предина от 10 точки за тима от южната ни съседка. Разбира се, този прелом не може да дойде и без известна доза риск. Трябва да се стреля главно от зоната за трите точки. В българския състав има баскетболисти като Георги Младенов, Любомир Минчев, Криси Димитров, Тони Дечев, които умеят да правят това много добре. А ние имаме възможност да се насладим на някои от най-атрактивните моменти през тази последна четвърт от двобоя. Левски София, Фенербахче, 70-80. Тони Дечев стреля от зоната за трите точки и нарушение срещу Тони Дечев извърши Салас Майлс. Тони Дечев е един от тези баскетболисти на сините, които са с сериозен принос за частичния до този момент прелом, който се опитват да осъществят баскетболистите на Левски.
с три безукладно изпълнени наказателни удара. Само три точки вече. Само 7 точки, простете, че е предмината на Фенербахче. За малко Джани Уилямс да открадне една топка под самия кош на гостите, които изглеждат вече доста респектирани и притеснени от развоя на събитието в заключителните минути. По-малко от 5 минути до края на двубоя, 7 точки предина за Фенербахче и шанс те да бъдат намалени при тази акция на сините. Любомир Минчев, атрактивно отиграване и този път и нарушението е срещу Бойко Маданов. Имаха и известна доза шанс сините при това разбъркване в трапеца на баскетболистите от Истанбул. Крайна сметка Бойко Маданов се подготвя за изпълнение на наказателни удари. Не успя при първият си опит, 212 см талант. Успех обаче го споходи при второто изпълнение. Отново Фенербахче чрез Драган Луковски изнася топката от половината на сините. Парс. Този път е нарушение срещу Майлз. Ти Папазов показва, че баскетболиста на Фенербахче е бил повече от 3 секунди под коша на Левски. Топка за гостите. Луковски и великолепна проява в защита на Джани Уилямс. Георги Младенов успя да пробие в последният момент. Топката му бе отбита. Сега прецизна игра в защита и на Бърт. Стълпотворение под коша на Фенербахче и топката ще бъде притежание на сините. В тези заключителни минути на двубоя нещата могат да бъдат изпуснати от контрол. Поразгорещиха се особено баскетболистите от Турция. Виждате и неповторимата атмосфера по трибуните, създадена от верните привърженици на Левски. Няма как да не съжалява Тити Папазов за това нескопосано отиграване в атака на баскетболистите на Левски. Смене непрекъснато защитата Тити Папазов. До този момент сините са използвали три вида, но така или иначе не успяха да намерят противодействие срещу топ реализатора на Фенербахче Танока Бърт. До този момент американеца има 20 точки в своя актив. А Джани Уилямс, нарушението е на Бърт и 23-годишният американец в селекцията на Левски ще застане на линията за изпълнение на наказателни удари. Много важни фалове. Получи при първият си опит Джани Уилямс. Не успява втория. Топката веднага бе сграбчена от Асим Парс. Левски Фенербахче 75-82, 7 точки в повече за гостите. Много нахопчиво обаче бе открадната тази топка и тук играещия президент на сините Георги Младенов греши наистина по един детински начин. Вместо да завърши сам, опита
да подаде зад гърба си към вратителящият Джани Уилямс. Търсеше се красотата, ефекта. Това обаче може да стане при положение, че сините имат комфортна предина. Великолепна игра в защита на Тони Дечев и сега именно той показва на играещия президент Георги Маданов как се действа при такава ситуация. 77 на 82. Само 5 точки в повече за гостуващия тим. Иначе при тази атака на Тони Дечев имаше и нарушение срещу шутинг гарда на Левски. То не бе маркирано. Луковски сгреши в атака и сега Тони Дечев поставя началото на контра за своя тим. Георги Младенов сбърка веднага след това и Тони Дечев от чиста позиция не успя да отбележи в коша на Фенербахче. Предината от 5 точки в полза на гостите се съхранява. Драган Луковски на върха отново е Асим Парс. Бойко Младенов лежи в подкошието. Играта е временно прекъсната. Имаше консултация между Милибоя и Овчич и сервиската маса. Показва се, че баскетболист на Фенербахче е извършил нарушение в нападение. Георги Младанов изнася за домакините. Стрелба на Георги Младенов и невероятна тройка, невероятна тройка от около 9 метра. Само 2 точки в повече на Фенербахче. 82 на 80 е резултата. До края на срещата има около 3 минути. Шансовете за пълен прелом вече са много големи. Този път нарушението е в полза на Фенербахче. Георги Младенов е спрял непозволено Канока Бърт. Резултатът трябва да е 80 на 82 на това, което виждаме изписано на екрана, тъй като тройката на Георги Младенов бе от една дистанция повече от 9 метра. Сега Тити Папазов обяснява, че играта е била неправилно подновена в момента, в който сините са извършвали смяна. Диалог между двамата американци, Савас Майлс от състава на гостите и Аджани Уилямс в тима на Левски. Георги Младенов напуска, след като е извършил пети фал. Минута и 35 секунди до края на срещата. Фенербахче все още има предина, макар и само от 2 точки. Елиолу. Луковски. И 2 точки в полза на Асим Парс. 84 на 80. Прекъсване поиска Тити Папазов. Около 30 секунди още имат възможност баскетболистите на Левски София да се концентрират, за да изиграят както трябва, по възможно най-правилният начин, оставащите до края около минута и 20 секунди.
Ето фала, за който стана дума и който не бе маркиран от съдийския тандем Меливоя Йовчич и Един Косарич. Както и невероятната тройка на играещия президент Георги Младенов, реализирана от Жоро малко преди да напусне за пет нарушения. Минута и 22 секунди преди края на времето. Левски, Фенербахче, 80 на 84. Любомича в заключителната част на двубоя ще играе като разиграващ гард. Тони Дечев, много важни две точки за отбора на Левски. Предината на гостите отново е сведена до минимум. Луковски, да видим какво ще измисли югославският плеймейкър на гостуващия тим. Не успя от зоната за трите точки Сава Смайлс и сега нарушение, извършено от Танока Бърт. На спортсменска проява на 29-годишният американец. Удари с топката Любомир Минчев. Хората от щабовете също скочиха един срещу друг. Танока Бърт се напуска заради направени нарушения. В този двубой американецът бе най-резултатен за своя тим, обелязвайки 22 точки. До момента с най-точна ръка за сините е Георги Младенов, реализирал 21. Тези двамата баскетболисти няма да могат да увеличат своя точков актив, тъй като вече са сред зрителите. Любомир Мичев застава на линията за изпълнение на наказателни удари. Отново недоволство от страна на спортно-техническия щаб на Фенербахче. От съдийската маса посочват, че наистина Танока Бърт е заработил своето пето нарушение. Ломичев се подготвя за изпълнение на два от най-важните си наказателни удари в кариерата. В случай, че шутингарда на сините успее. За първи път от началото на срещата домакините ще изравнят резултата при 84 на 84. Отново консултации между Ивола Йовчич и хората от съдийската маса. Иначе страстите преди този двубой и бяха нажежени до червено. Часове преди неговото начало, след като менеджера на Фенербахче вдигне скандал заради това, че ползвайки видеото в хотел Родина, е трябвало да заплати 60 долара. Първият наказателен удар. Прецизна стрелба и при втория. Резултатът вече е изравнен. Левски, Фенербахче, 84 на 84.
топката е в полза на българските баскетболисти заради техническото нарушение, присъдено заради невъздържаната проява на Танока Бърт. Българските баскетболисти ще имат възможност за първи път да излязат и напред в резултата, след като Хриси Димитров бе фаулиран от Сайлас Майлс. На 84 за първи път от началото на двобоя, буквално в неговите заключителни секунди, сините излизат напред в резултата. 86-84, вече две точки предина за баскетболистите от Левски и веднага второ прекъсване иска Тити Папазов. Невероятен обрат, след като на моменти губеха с 21 точки, сините намериха сили и воля, за да стигнат до един наистина пълен обрат в този двубой. Не без, разбира се, помощта и на своите верни привърженици, изпълнили до краен предел зала Христо Ботев в Студентския град. Повече от 1000 останаха навън, тъй като не успяха да влязат в залата. Имахме възможност да видим един от специалитетите на бостонския център Асли Парс. Кука, която 212 см център, демонстрира на няколко пъти успешно в тази първа среща. Отпусни на финалният сблъсък за купа Радивоя Корач. Шанс този път при пробива на Мурат Евиоглу. Атакуващият гард на Фенербахче пропусне под самия кош. Веднага след това Асли Парс извърши нарушение срещу Арджани Уилямс. Края, 208 см център на Левски ще застане на линията за изпълнение на наказателен удар. Много важно е сега Аджани да успее. Не се умя да го направи при първият си опит. Дано има шанс да стори това при втория. Прави го и предината на Левски вече е 3 точки. 87-84 в полза на домакините. Нарушение срещу Драган Луковски. И трябваше точно плеймейкърът на Фенербахче да бъде спиран по този начин, тъй като до този момент той има 100% успеваемост от зоната на наказателния удар. Явно Константин Папазов ще търси не толкова разлика, отколкото успех в този първи двубой. Преди реванша след няколко дни и идущата сряда в Истанбул. Този път прекъсването е за спортно-техническия щаб на гостите. Последни инструкции слушат баскетболистите от Фенербахче и на Кат Изич. 8 секунди остават до края
на този двубой и Левски води срещу Фенербахче с 87-84. В този момент Драган Луковски има 12 точки в своя актив. Най-резултатен за гостите е Танока Бърт с 22, Сайлас Майлс има 14, Мурат Елиолго отбеляза 16, вече 14 точки и в актива на Драган Луковски. 21 за Георги Младенов, 20 точки за Любомир Минчев, 17 за Тони Дечев. Опита сега Тони Дечев да отбележи тройка и това е последният съдийски сигнал. Левски София надигра Фенербахче Истанбул с 87-86. На терена бе многобройната публика, която безрезервно подкрепеше любимия си отбор. С 21 точки баскетболистите на Фенербахче поведоха в последвалата трета част, но след две добри атаки на Левски стопихме актива на турците до 16 точки. Непреодолими за защитата се оказаха чернокожите Милс и Бирд. Невероятното сториха нашите момчета в четвъртата решителна част. След страхотна защита гостите не успяха да отбележат нито точка цели 2 минути. Стигна се до резултат 70-80. След няколко добри атаки на българите се обмяхме да изравним до 84-84, 49 секунди преди края на мача. Невероятна игра показа свикналият да търка резервната скамейка Тони Дечев, който без да пренебрегваме стореното от Георги Младенов и Любо Минчев, се превърна в герой на срещата. Те малко ни изненадаха, да ви кажа честно. Ние бяхме разучавали някакви комбинации техни. От те не заложиха много на тях. Повечето играха бяха насочили в подкошието, където им двамата им американци са изключителни нападатели и много трудно нашите момчета могаха да се борят с тях. Преодолели ли са Фенербахче? Ами, донеска ни се струваха по-големи шанси. Чакай малко. Да ги преодолеем. Но се вижда, че те са един много класен отбор. Много силен отбор и като да се има предвид, че тук залата е 2000 човека, а там е 10, мисля, че ще ни бъде много трудно, но ние няма да отидем там като обречен. Според старши треньорът Тити Папазов, шестият играч в нашия отбор бе публиката. Въпросът е вярвал и е по времето и по тази част бяхме да е гази. Просто ние нямаме право на тази публика да ни направи ни подарък. На седми реваншът е в Истанбул. Отиваме в Истанбул за равен. Ако успеем да се затворим и да го направим. Както сега казах, една точка. Ако може да се затворим там за глуха защита, за един хикс да им въртнем, нямам нищо против. Аз вярвам, че това, което беше за мен най-голямото достижение, което казах на отбора, момчета, ние днес имаме една задача. Първата е да гоним победа заради публиката, защото тя е дошла. И тя е тази публика, която видяхте, че аз ви казвам отново, че тя е в основата на обрата. Значи това беше моят разбор. Искам да победим с една точка за публиката и оттам нататък каквото може да направим е береки.